Така, първият гол ще бъде от голямо значение и за жалост ние така допуснахме. Мисля, първите 5-6-10 минути играхме по-добре. Така. В смисъл добре, опитахме се да изнесем играта, но пък наша грешка и така поведоха и оттам нататък вече мисля, че беше доста трудно да се върнем в матча. Най-много се говореше за терена. Твоето мнение, опитен играч с капитан, трябваше... Сега, какво да се оправдаваме с терена? Боса да не играха на по-хубав момчетата. Такъв беше терен за двата отбора. Те се възползваха от нашите грешки и за жалост те ни допуснаха такива в тяхния пенал или бяха по-малко. И така победиха. Чиста психология беше там при първи гол. По-добърна мача. Абсолютно, аз и вътре, не само аз, и с обикалата си говорихме, че който вкара първи гол, той ще така ще на 90% ще вземе мач. И за жалост така се получи. Чистото домакинство, това, че това и домакини имаше някакво напрежение. Защото няма такова положение по тази страна. Ами да, по принцип те се бяха групирали добре и допускаха много малко ситуация пред тяхната врата, но някакво напрежение какво да имам? При нас напротив, при нас не трябва да има никакво напрежение. Ние за първенството няма какво да се случи, евентуално се събираме точки да сме по-далече от Марек. Това е, но иначе да сме имали някакво напрежение от игрово, не би трябвало да има. Като биш футболист на ЦСКА, какво е по-важно за червените? Да изпърнат вече от първата шестица? О, не ме питайте, дори днеска. Дори днес Ботев и Локо си играят винаги, всеки играе за честта си. Няма, мен не ме интересува дали Ботев ще са в Щитица и ЦСКА или Левски, които те да се оправят. Жалко е, че ние губим дерби. Дерби никой не иска да загуби. Вие дърсите ли да ви стимулира? Не. Не, ние днес пише някакви по медиите нещо. Поне до мен нищо не стига. Какво ще са мачки мачи с дерби въпреки резултата? Да, борба, да. То беше ясно, че ще бъде борба. Мерси.